детската ясла, мамо, какво правите? Слушкаш ли там? Лекичко. Слушкаш ли на яслата? Я кажи на мама. Слушаш ли? Не? Ами играеш ли там с децата? Да. Да? Имаш ли си приятелчета вече? Да. Да? Ще нещо детето да разпитва го. Кажи Леля. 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 Тата ляга да спи, тата. Тата, тата ляга да спи, тата, тата. И то свърши, да пусна ли другия диск? А, не. Тата спи.